Здравейте, казвам се Петя Пълхотева и днес ще споделя с вас моят опит с закупуване на първото ми жилище. Аз се обърнах към агенция Мечта и работих заедно с брокера Владимир Мирчев, тъй като с Влади сме доста близки приятели, на него имам най-много доверие. Реших да доверя този процес изцяло на него, като за мен беше доста предизвикателно и малко притеснително, тъй като аз никога не съм закупувала преди това жилище и нямах абсолютно никаква представа от целият процес. Разбира се, всичко започна с огледи на различни апартаменти и точно след вторият оглед аз разбрах, че това е моето жилище, като веднага представих себе си как ще си живея тук, ще си подредя както аз искам. Преди да закупя апартамента, аз живях 8 години сама на квартира и за мен беше като мечта да си купя апартамент, но в същото време беше доста притеснително какъв ще бъде целият процес, тъй като всичко за мен беше просто една голяма мъгла от липсваща информация. Това, което мен ме притесняваше, е колко време ще отнеме, колко ще струва целият процес като документация, дали банката, с която ще работя, ще направи всичко възможно да влезем в определени срокове. Също така от гледна точка на брокера, с който ще работя, дали той ще ми дава необходимата информация на време, дали той ще бъде по-подкрепящ в този процес. И за радост, процесът, който аз имах, беше 43 дни с Влади. Работихме всеки ден заедно и той ми даваше предостатъчно информация на време, помагаше с всичко необходимо, свързано с документите, с банката, с пазарни оценки, абсолютно всичко, от което аз имах нужда, и това на мен ми даде едно спокойствие до края на процеса. Препоръчвам ви Владимир Мирчев, защото той е изключително трудолюбив, усмихнат и бих направил абсолютно всичко, за да покрие вашите очаквания, да унищожи вашите страхове или притеснения относно закупуване на жилище, и смятам, че той е човекът, който би бил най-полезен в целия ви процес. Затова няма да сгрешите, ако изберете да работите с агенция Мечта.